Коста, хора, аз съм Васко. В момента записва ли? Да, записва. Коста, хора, аз съм Васко. Днеска играем Грани 2, както сте се досетили от това, от тъмнейла и от заглавието, разбира се. Така, да си пускам камерата, защото не ми дава да си пусна камерата така сега. Така. Чакай, искам да видя само как. И това видео го снимам само заради моят най-добър приятел, моят, така да кажа, учител, така да кажа, най-добрият приятел в целия живот. Именно Иване, не забравяй, това го правя специално за тебе, специално видео. Така, сега, ако не успея да мина това тук, директно отивам, ще се върна тук. Ами в този епизод ще играя с двамата, примерно сега както играя. Ще играя с дядото, с бабата. И така, първо. Сега ли? Какво пие този? Този определя с моя чертите. О! Не е вярно. Ей сега. Гари, ела, сега и брат ми ще играе. Чакай, искам да видя каква е тази серемача тук на дядото. Какво? Каквото и нещо, бе. Така, Ангеле, когато си свърши игра, ще бъда. Интернета ми е спрян. И пак ми дава реклами. Защо? Не искам реклами. Чупи малко дъвка. Не. И така, добре. Иване, пак казвам. Добре, сега видео жив и здрав, бате. Завръщам се в YouTube. Само да не тебе. Така, трябва да говоря малко по-силно, тук малко заседнах. Така. Там се пее дядка. Грани. Тук ли си ми жена? Пак. Да. Стига, бе. Ооо. Яп. Виша. Ще мога ли да я бъгла? Не, тук не става да се бъгла. Ако играете баба Грани 2, не се продайте да бъгнете един до един от двамата, защото няма да проработи. Само на единичката работи. Единичката ще играем в някое друго видео и може да играем тройката. Така. Тук цаката. Заседна. Ангеле.
Да? Аз не изпих. Дай вода на мамата напила. Мило мое слънчице, сладка моя скитнице. Ангеле, какво правиш? И аз ще играя. Чакай поне да си изигра той. После давам на тебе ти да играеш. Само с дядото или само с бабата? Кое избираш? Само Или с двамата? с бабата. Само с бабата? Ага. Добре, така. Вика там бабата. О! Яма. Отивай, занеси водата, бе. Къде? Ама ти как ти знаеш къде? Стига, бе, жена. Значи, аз се трудя да снимам видео за им. И ти най-нахално. Добре, тук нещо, което ще може да ми помогне. Добре. Там мога или да ги заключа, или да се включа себе си. Хо-хо-хо, грани. Ах, че си павичка. И че имам дорог. Ай! Чакай да видим поне какъв ще е край. Къде са? Това е някакъв край. Какво? Да, гледай, сега да ти пуша само това. Готов си. Давай, аз искам хубаво да играеш, чули? Да. После ще снимаме ли на Free Fire? Да. Хора, снимам на Free Fire. Чакай. Хора, и днеска ще играе баба Грани втора. Те нали знаете, аз нали им казах. Уре, Давай, играй. Започвай. Старт! Давай. Напълни печка. Ай, това обичай. Аре, ще убива баба, ти да ли оташ? Тате, баба ти да ли учи? Ангеле, не е само играй. хора. Не знам какво става. О! Той е там. Е другия. Другия го няма да е. Аз ще тръгвам. Ангеле, О, тук сега ме излага Йофи. Грани, къде си я сложи? Ванко, това видео го правя специално за... О, дърва! Това видео го правя специално за тебе, Иване. Специално за тебе. Бог. Бабата свирише. Дай. Не, ама чакай да се сложи. Айде говори за хората. Хора, знам къде е баба Грани. Гранушке, аде ладно. Брат, стани за гранушка. Гранушке. Било море слънчице, Ай, сладка моя скитнице. обича отвори вратата, брат. Брат, защо? Скъпата, че си дъщеря на края.
другата. Айде, давай. Ай, ще мога. Бори! О, копаш там. Готово, тя се тръгна. Много чакай да... Обикарай! Още е тук, май. Да, тук е. Давай. Ставаш. Ще може. Давай. Мале, как съм я видял. Да ти кажа. О, къде? Не, обуканал си. Само да ви кажа, моите видеа не са обработени, не знам как да ги обработваме. Просто Снимката. Добре, имаш час. Там е нещо. Не. О! Той не ми трябва да ви кажа. Той не ми трябва да ви кажа. ето ти трябва. Откъде? Умница! Хора, съм я видял. Да ви кажа. Излизам.